Ако някога сте си представили място, където часовниците тиктакат всяка секунда с почти обсесивна точност, където езерата отразяват изрисуваните планини и където неутралността не е просто дума, а начин на живот, тогава сте на път да откриете Швейцария. Но това, което малцина знаят, е, че зад привидното съвършенство, перфектните като от картичка пейзажи и репутацията на най-подредената страна в света, се крие вселена от изненадващи истории, тайни, любопитни факти, които никой не ви разказва, и постоянен контраст между древното и модерното, видимото и скритото. В това видео ще изследваме улици, пропити с история, банки, които държат повече от просто пари, граждани, които живеят по правила, толкова строги, колкото и необичайни, и култура, която съчетава строгост и свобода по неочаквани начини. Останете до края, защото някои от тези разкрития завинаги ще променят начина, по който виждате Швейцария. Коледа с настроение заслужава си. Малка страна с гигантска тежест. Да говорим за Швейцария е все едно да говорим за страна, малка по размер, но гигантска по влияние, история и любопитни факти, които е трудно да си представим, ако се придържаме към първото впечатление, създадено от картата. Защото ако погледнем площта й, тя едва ли е сравнима с някои щати в Съединените щати или малък европейски регион, но тежестта й в света е всичко друго, но не и малка. От привидно вечните си планини до финансовите си институции, Швейцария е успяла да изкове уникален път, който я прави незаменима, тиха, но решителна на световната сцена. Първото нещо, което ни прави впечатление, е нейният неутралитет. Тази дума се появява във всяко описание на страната и за чужденците може да изглежда като прост лозунг, но за тези, които живеят там, това е реалност, която прониква в ежедневието. Това не е просто политика. Това е култура, поведение, научено от детството. Благодарение на този неутралитет, който до голяма степен характеризира Швейцария, тя позволи на страната да избегне пряко участие в световни войни, да бъде домакин на дипломатически преговори и да се превърне в седалище на международни организации, дори на тези, които изискват абсолютно доверие и дискретност. Швейцарците следователно свикват да разбират, че страната им действа като един вид безопасно и неутрално място, където разбират, че използването на насилие никога няма да доведе до нищо добро. Този неутралитет обаче не се е появил от нищото. Преди векове Швейцария е била белязана от вътрешни конфликти между католически и протестантски кантони. Именно това вътрешно разнообразие и необходимостта от съвместно съществуване са научили страната да преговаря, да намира баланс и да приема компромиси, които сега са отразени във външната й политика. Швейцарецът се учи от ранна възраст, че разговорът, търпението и консенсусът са по-силни от налагането, че солидното споразумение, дори и да изглежда бавно за постигане, е по-ценно от незабавната сила. Този начин на мислене прониква в ежедневието. От начина, по който са организирани общностите, до начина, по който се управляват бизнесите и дори личните взаимоотношения. Друг фактор, допринасящ за влиянието на